Колешки, добре ли си? Разпуснал е ръце. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където се завръщаме в една ваша любима игра. А именно The Long Drive. Като разбира се, ако имате желания за игри с влана и педалите, може да напишете долу в коментарите кои желаете да бъдат те. А ако искате тази игра да продължи като поредица, разбира се, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И тъй като не знам от кога не съм играл, най-вероятно има половин година, ако не и повече, затова директно ще започна нов сейв и ще си цъкам играта от началото. То тук това няма кой знае колко голямо значение. Добре, време е да започваме. Оле-ле, аз съм имал и някакви модове. Мале-мале. Така. Имаме глад, жажда, така че... преди това да хапнем мъничко. Какво се случва тук? Ето я нашата кола. И... какъв е той, бе? Някакво лудо NPC кара на там. Goddamn! Ето я и нашата количка. Това какво трябва да е? Нямам представа. Лошо. Резервуара къде му е? Тук имаме масло. Вода имаме ли? Добре, и вода имаме. Обаче резервуарчето не му намирам. Трябва да видя къде се налива. Ето тук. Някъде тук. А, what? Газ. Аха! Въй, къде е скрито? Добре, чай да му върнем номера. Я да видим дали пали на газ. За да знам дали да търся газ. Така, контакт. Оп. Запалихме. Що угасна, бе? Малък технически проблем. Добре, вече би трябвало всичко да е точно. Така, палим. Ръчната да свалим и излизаме от тук. Добре, чудно. Вървим на газ. Гасим ръчната. Малко наопаки го направих, но няма значение. Сега имаме багажник, който е много добре. Плюс резервна гума. Ще ми трябва оръжие. Имаме оръжие, добре. Пушка, плюс патрони за пушката. Перфектно начало бих казал, презареждам я. Друго какво имаме тук? Вода. Която вода аз мога да пия между другото. И... докато пия ще правя и другото нещо. След което ще отида до туалетна. Мале, аз направо се спърнах в него. Какво имаме тук? Газ! О, чудно, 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 чудно. Чакай бе, не пий газ бе. Малък наркоман. Тази гъсчица директно мога да я изсипя. За какво ми е да я пестя? Така. Наливаме. Готово. И това го оставяме в багажника. Заедно с ето тази туба, която обаче първо ще напълня. Да хапна малко. Тези мога да си ги окача на тавана. Ще... сушим луканка. Ето така. Е, балканска кола. Номер едно. Между другото, понеже, както видяхте в началото, имам инсталирани модове. Може и вие в коментарите да ми дадете идеи и модове, ако знаете случайно. Така че да направим играта още по-интересна. Тук друго има ли какво да взема? Това е, предполагам, алкохол. Каза ми да, алкохол е, пълно е. Вода колко има тук? 69 литра. Майко мила, пълним тази туба. Оле да я вкарам вътре. То ще мога, ама как ще я напълним? Сега ще видим взор. Така, пълним. Отива ли в тубата? Отива. Колко съм точен. Добре. Изчакваме да се напълни. По възможно най-бързият начин.
тази вода след това си идва с мен. Готово. 20 литра. Айде! За да имам от какво да пия. Надявам се да няма много бактерии в нея. Ама предстои да видим. Тук долу сега какво имаме? Алкохол. Това не ми трябва. Охо, намерих си жена. Автоматично дизел. Дизел не ми трябва. За момента предпочитам да се фокусирам върху една кола в началото. И след това вече като си възвърна опита и си припомня как се играе, можем да ги менкаме по-често. Как се стига до горният етаж? Ехо? Аха! Ето тук. Какво имаме на тавана? Кофа пълна с вода. Чувам нова кола обаче. Маркуч! Това 100% го взимам. Оп. Ще ми трябва този маркуч за преливанки и някакви други такива неща. И... изтървах го. Тук. Вода. 40 литра. О, мале. Изкушаваме. Това ме изкушава да го взема. Ама айде, няма да трайхардвам толкова много. Искам да се боря за оцеляване. А то с маркуч... го съсипах. Изчезна. Бъгнахме играта. Така. Затварям. Какво друго исках да взема? А, да проверя колко вода има в това. Има. Няма да прегрее. Айде да потегляме. Ние сме. О, мале, помислих, че имам звезден таван. Ама уви... А, това се вижда в огледалото. Леле. Скандално. Така. Палим. Махаме ръчната. И пълна газ. И някой ми звъни. Малко ще почака. Защото карам в движение, не се говори. Оле, аз съм забрал да карам, бе. Ма колко скорост има? Нямам никаква представа. Мале, аба аз пиян ли съм? Що така криволичи? Оп, четвърта. Тая кола ще окаже златна. Като за първа. Оле, не. Мадре мия. Карам със 120. Third person мисля, че нямаше в играта. Ох. И сега, гледаме някъде в далечината за сгради. Аз как съм се засилил, така ще се размажа. Ох. И от тези камъни трябва много да внимавам. Имам лоши спомени от тях. Едно от малкото неща, които помня. Пета имаме ли? Пета нямаме. Минахме нашите първи 2 км. Справяме се чудесно. Караме с 130, все едно сме по българската магистрала. Тясна, доста неравна, с препятствия. Добре, че няма NPC-та срещу мен в момента. Оле-ле. Нещо стана. Вай, играта ще крашне направо. Край, сега се шибах. Спауна се някакъв бот и играта лагна жестоко. Още не са ги оправили тия неща обаче. Едва ли ще го оправят изобщо, тъй като... така, колкото видях, играта няма никаква поддръжка от една година. Така че единствено някакви модове за оптимизации. А пред нас виждам кула. И е време да спрем и да я лутнем. Така, лека по лека. Пускам на неутрална. Малко гъщица. Вай, то от джегата. Дърпам ръчна вата, няма какво да стане. И направо гасим. 10-10 спиране и някакво такси ме мина. Какво се клати, бе? Нямам никаква идея. Ох, айде да се качим и да видим какво се случва. Какво имаме тук? А! Това... оле, помислих, че някой ми открадна колата. Бинокъл! И в това тук какво има?
Чакайте малко. Ехо? Масло. Добре, знаете ли какво? Нека го сваля това масло. Може да се наложи да наливам, само да не умра. Как съм с глада и храната? Окей съм. Леко пръцнах аз. Този бинокъл го оставям отзад. Ето така. Тук имахме вода, това е празно. Я да има как е. С водата има. Масло да налеем. Взимам го. И наливаме. Добре. Да не стават фалове. Чайте да го затворя. Така. Всичко чудесно. И това пред нас се обърна. Училищен автобус. Майко мила. Я да го проверим. Може да има нещо интересно в него. Бавно, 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 бавно се доближавам. Да не експлодира тук и да ме утрепе. Абе, горе самолет ли е минал? Я гледайте тази линия. Абе, как се гаси колата? Нямам никаква представа, просто ще включа на първа и... ще пусна съединителя. Че... нямах бутон за гасене. Ай, това е цялото връжда. Той ми отвори вратата. Пич, няма да се кача при тебе. А, пусна ми радио. Благодаря. Жив и здрав да си. Аз може да имам радио, ама да не съм видял. Я да видим. Да, имам. Е, нищо. Още едно бонус радио. Айде, приятел. Лека вечер. Потеглям. Нещо не потеглих много хубаво, ми се струва. Така. Между другото, не знам дали преди играта имала опция за VR, но в момента знам, че има. Ама това нещо с VR ще е леш положението. Плюс че аз съм го прибрал. VR-а най-вероятно ще го изкарам чак като се преместя в къщата ми. Че просто тук и с пространството и с всичко. Даже аз си мислех дали да не го продам този и да си взема някой по-нов бежичен. Не че не има някакви дефекти по моя, аз даже не съм го ползвал. Буквално ме ползва не повече от 20 пъти най-вероятно. Така че мога да кажа, че е чисто нов. Но ще видим, има време до тогава. А сега в далечината виждам къщурка. Бяла спретната къщурка. Какво има в нея? Отбивам се с моите невероятни шофьорски умения и започвам лека по лека да бия спирачки. Охо! Два автомобила. Ръчна. О-оу. Този, това ли скара ми акъла? Дъртя иска да ме убие. Не е въоръжен. Обаче усещам неговите лоши желания. Какво? Ай, тази пушка е... мале, не уцелих. Забрал съм да стрелям. Ей, психопат, помощ! Сега ще ти превзема дома. Мале, аз не мога да го утрепя. Трябва да добавя някакви по-силни босове в тази игра. Охо. Той има цяла работилница, между другото. Та преди споменах, че има едни препарати. И от тия препарати мога да си възстановявам колата. Няма да е зле да намеря. Са някакви радиатори, глупости. Това между другото ми се струва чисто ново. Но е празно. Гуми. Газ. Тук какво има? What? Какво е това, бе? Аха. Резервуар. Двигателче. Ето. Намерихме препарат. И сега с това мога да пръсна някъде по колата. Където е ръждиво. Само че аз май нямам такова нещо. Вой! А!
Какво е това, бе? Оле, какъв демон? Къде си? Трябва да спя. На тъмно нищо не виждам. Оле, той ми щупи колата! Самоуби се! Мале, Пенке, добре ли си? Опитаха се да те убият. Миличката. Така. Това да го оставя тук и лягам да поспя. Откъртиха ми задната врата. Ужас! Така. Преспиваме. И най-вероятно на сутринта ще ми се дояде. Улили. Каква бурна нощ. Така. Излизам. Да. Зайка ми откърти задната врата. Гладен съм обаче и то много. Еми, ще изядем тези шужуци. Арелата тука. Охо. Добре, добре. Те доста ме наяждат. Което е супер. А, така не ми харесват. Ще изпаднат от колата. По-навътре. А, така. Въпреки, че... А! С тази сега задна липсваща врата ще бера ядове. Още една кола минава. Тук тези колонки не работят. Поеме тук масло. Добре, най-вероятно мога да долея маничко. Това едва ли е изял много. Абе, всъщност май е свалил. Да ви кажа честно, не знам. Добре, наляхме го почти догоре. Вода също имаме. Я да видим. Имаме травант. Като той обаче работи на газ. И съвсем мъничко масло в двигателя. Като тук има само масло. И би трябвало това нещо да не може да запали. Да, точно така. Окей. Правилно съм го изчислил. А това тук нямам идея какво е. И той има само масло дори в резервуара. Двигателя... Къде му е това за наливането в двигателя? Нямам представа, но... И той е празен. Няма да взема нито една от тези двете коли. Но... Горе на покрива видях нещо. Само, че трябва да изкарам едно ето такова, за да мога да се кача. Ето оттам. През прозореца. Айде, излизай. Оп, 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 оп. Въй! Ще се обеся. А, застани, застани. Оп, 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 оп. Кво имаме тука? Конус. И газ, супер. Добре, това е за моята кола. Айде, колички, чакайте, че... А, съм карал на... Отворен резервуар. Въй, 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 въй. Аз съм надолу. Чакайте да не забравя. Защото тук това е от голямо значение. Да не си забравя посоката. Така, сваляме ръчната. Ех, да ти се не види. Аре, тръгвай, гадна. Кула такава. Пали. Мръсна газ. Ух. Е, вижте ги двете саламчета. Как се клатушкат. Пред мен май виждам друга сграда. Как съм с нуждите? Ще си изакам в движение. Абе, това беше много тежко. Оле, тоя камък ще го доджна ли? Да. Мале, като казах додж, се сетих за една много, много стара игра, която играех във Facebook. Колко от вас са играли Ninja Saga? Това ми беше любимата игра във Facebook-а. Да. Оле, спална се заек пред мен. Айде, 144. Въй, ако има полиция с камера, сега ще ме штракне. Моля, си пуста радиото. Я по-добре да не пипам. Нещо. Оле, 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 оле. Какво се случва, бе? 10 FPS. И до това радио нещо не ба. Чка,
тия храсти ми изкарах ангелите. Абе, също имаше и някаква къща уж пред мен. Ама нещо я няма. Помните ли как се разбивах в тия кактуси и всичко бъгваше жестоко? Мале, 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 мале. Оле, кола! Оле, майко, направихме катастрофа! Леле, майко, тройна катастрофа! What the fuck, брат? Изтече ми кръвта! Ох, жив съм. Ама колегите не са живи. Мале, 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 колешке, добре ли си? Разпуснало е ръце. Майко мило, добре, дайте да преджобим колата. Хох. Въй, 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 въй. Замина, замина, замина. Тежка катастрофа стана. Ей, това е сгаси то. Затова хора... Ааа! Пенке! И ти ли се гътна, ма? Еми... Общо, три жертви. Какво да се прави? Нямаше нищо полезно. Давайте да потегляме. Колата обаче нещо... изпитва затруднения. Трябва да я почистя. Трета скорост нещо много лошо влиза. Ох. Това петно кръв трябва да го изчистя. Ти ще ме дразни. Внимавайте къде и как карате. Че... виждате колко болезнено завърши. Милата женичка. Сега ще ям жито за нея. Само да намеря, разбира се, скоро. Че... тая пустиня нещо не ми харесва. Колко километри изминах вече? 10 км, едва 10 км. И претърпях първата си катастрофа и то доста сериозна. Мале, мале, мале. Това отпред какво е? До някакъв портал ми се вижда. Ехо? Ох. Врата ми. А, кула! Добре. Тук ръчната спаси положението. Как ще ми угасте на първа всеки път? Това не мога да го разбера как става. Така, гасим. И сме ние. Айде нагоре. Дано намерим нещо интересно. И... нямам думи. Затова ли отбих? За да не намеря нищо. Мале, аз направо ще си извадя... скоростния лост от... бюрото. Добре. Между другото... видях една доста подобна игра на тази и се казва Pacific Drive. Я я вижте в интернет и ми кажете дали ви харесва и дали искате да я пробвам. Оп. Давайте смело към 20-ти километър, ама ако скоро не намерим бензиностанция или нещо подобно, няма да е добре положението. Трябва ми гориво, не знам колко гори това чудо. А NPC-тата изведнъж спряха, както имаше спряха, появиха се за катастрофата, пак изчезнаха. Искам да има добър трафик, не е толкова лош. Въпреки, че е сега като лагна, може и да се е спалнало нещо. Само, че аз сега забелязвам, че съм си откъртил страничните огледала и няма как да видя дали има някой зад мен. Аз мисля, че бях добавил и полиция, ако не се лъжа. Ама то може да са изпряни от поддръжка някои неща, не знам. И в последният сейв, който видяхте, в началото на клипа, бях стигнал до 255 км и сега това заек... направо го прекинах.
миличкия той. Стана на... Чайте да не гледам много. Оп. Не виждам абсолютно нищо за напред, обаче. Стига, бе. Останах само с шужука. И съм малко гладен даже. Ще взема да го изям и какво правим после? Добре, че вода си нося поне. Мале, мале, освен тука да видя Тутанкамон, друго не знам какво мога. Някоя пирамида сигурно ще се появи по някое време. Ох. Както е двигател също не прегрявам, не знам. Аз го жулях като ненормалник. Кръка ми направо залепна за педала. И това там е сграда. Да. Това е сграда, дайте да... Ей, тоя камък как се спална пред мен. Да намалим мъничко, за да не объркам пътя. Да си насоча колата... Спрямо посоката, в която съм се запътил. Мале, мале, тя е много стърнично, бе. Тя къщи ги мразех, се спомням. Ето така, има нещо върху покрива, между другото. Не са извънземни. Намалям, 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 намалям. Ето така. Сме в ето тази там посока. Спираме, дърпаме ръчна. Слизаме и да видим какво се случва тук. Оле-ле. Това е празно. Лошо. Кофа. Какво има тук? Ойо. Добре. Още масло. Плюс още една пушка. Която не ми трябва обаче. Вода. Ах да ти се не види. Още една кофа. Ароматизатор. Легло, на което мога да си полегна. Тук видимо има някакви работи, които не ми трябват. Столче. За какво ми е тоя стол? Ама гледай сега. Стола не знам, но телевизора ще си го взема. Това ще е най-модерната барака, която карам. С телевизор в нея. Само да не го гръмна без диска. Пушката е празна, така че да не се притеснявам. Я да им сега колко масло сме изгоряли. А, почти нищо. Все пак аз ще го взема, защото май друго нямам в себе си. Така, готово. Отваряме тук. Празно. Вода догоре. Джантите не са в добро състояние, обаче. Този телевизор. Е, ай, влез, деманяк. Моля те... Закача някакси отгоре. Знаеш какво е там отзад? Дали ще влезеш? Ай, нали си... А! Добре. Ще си караме телевизор по пътя. За вкъщи. Което не съществува по принцип. Да погледна само за препарат. Ами... Ви препарат няма. А преди това мисля, че изтървах някъде гуми. Може да си взема. Тук на горният етаж има някакви работи. Мисля. Не мога да се кача. Тъмо се не види. Това не мога ли да го използвам като... Това е толкова ниско, че за нищо не мога да го ползвам. Не, то се и варгаля. Пубе! Еми, живи и здрави! Ще видим обаче какво ще се случи в следващият епизод, защото до тук ще приключвам с този. Ако играта ви харесва и искате още на нея, щупете лайк бутона, оставете един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!